Тук сега, приятели, взех си царевика да направим по един чарк. Обаче тук слушам хората, дето държат тия малките бизнесчета. Махали играчки, всичко останало. Тук щяли да правят основен ремонт на площада и след като направят ремонт на площада, нямало да има никакви такива бизнеси, нямало да има играчки за децата, нямало да има всички тия работи. Реално какво става? То ще стане като някакъв мъртъв музей цялата тая работа. Евентуално някакви пейки, ако има, да седнеш само и да гледаш тъпо, и това е цялата работа. Няма да има за децата да играят, няма да има... Това казват хората, не знам. Цялата тая работа е тотално сбъркана. Той площада добре изглежда, като гледам тъй. Ама тук сигурно пак става въпрос някой да усвои някакви пари, доколкото разбирам. Не знам каква е идеята, обаче това е положение. Чухте ли го човека, какво вика? Номер 1 ще се сетите. Оправим ги всичките, аз няма това. Ама го гледайте, площада е хубав. Плочки, пейки, всичко чистичко. Не мога само лоша работа да казваш, кажеш реално каквото е. Обаче тия малките бизнесчета, според мен, трябва да останат. Да могат хората, като седнат, я царевичка да си вземат, я сладолет, дечицата там на автоматите да играят. Мисля, че това са хубави работи, не знам. Вие ще кажете.